Абсолютно една трета от живота си прекарваме в сън и това са 9496 дни или 227 916 часа. Разбира се, това са статистически данни, но така или иначе е интересно и най-вече именно огромното количество във време, в което ние прекарваме в сън. По отношение на функциите на съня или защо сънят е важен, за съжаление повечето проучвания се правят, разбира се, върху животния, може би в определени периоди на човечеството и върху хора, с това като те ги лишават от сън. Едни от основните проблеми, които се установяват по време на това нарушаване на съня или ограничаването на съня или така наречената депривация на съня, се наблюдават в баланса на хормоните. Реално започват абсолютно да се получава един дисбаланс на основни жизнени хормони. От друга страна се нарушават и контролът на апетита. Отново там е свързан с два хормона, които контролират и ситостта и необходимостта от глад. Отделно започва да спада и имунната система. Почва да страда възстановяването на тъканите, започваме да ставаме по-раздразнителни, да ни се губи вниманието. Най-висшите дейности, които са присъщи за човека, като вземането на решенията или екзекутивните функции, също започват да страдат, като по този начин се доказва, че явно сънят участва в регулацията на тези процеси.